Ах, косата. Понякога е най-добрият ни приятел, а друг път най-големия ни враг, нали? В следващите няколко минути ще разкодираме тайните й, за да разберем веднъж завинаги от какво всъщност има нужда. Сигурно звучи познато. Един приятел се кълне в някой нов шампуан, човек го пробва, а резултатът е, пълно разочарование. Това безкрайно търсене на онзи чудотворен продукт приключва днес. Защото решението е много по-просто. Вижте, отговорът не се крие в поредната нова лъскава бутилка, а в знанието. Представете си го така. Всяка коса си има свой уникален код. И щом веднъж го разбием, ще знаем точно кои съставки да й дадем, за да изглежда, просто невероятно. Добре, ето го и планът ни за действие. Първо, ще си отговорим на въпроса, защо изобщо е важно да познаваме косата си. След това преминаваме към практиката. Ще открием типа й, ще направим един бърз тест с косъм, за да видим скритите й характеристики, ще измерим гъстотата и накрая ще сглобим всичко това в един личен профил на косата. Хайде да започваме. И така, раздел първи. Защо изобщо си говорим за всичко това? Много е просто. За да спрем да гадаем. Вместо да се лутаме от продукт на продукт, целта е да изградим рутина, която е създадена специално за нуждите на нашата коса. Добре, а какво всъщност представлява този профил на косата? Мислете за него като за ДНК-то на косата. Това е една уникална комбинация от 5 ключови характеристики. Именно те определят абсолютно всичко. Как се държи косата, как реагира, от какво се нуждае, за да е здрава и красива. И сега ще разберем как да открием тези 5 характеристики. Преминаваме към раздел 2. Тук започваме с най-очевидното нещо – визуалния ключ, а именно формата. Дали косата е права, вълнообразна, къдрава. Това е първата и може би най-основна част от нейния код. Тази система за класификация е доста интуитивна. Всичко се върти около това колко извита е косата. Да видим. Тип 1 – това е напълно правата коса. Тя няма никакви естествени извивки. И, знаете, има тенденция да се омазнява малко по-бързо. Тип 2 – тук вече виждаме вълни, леки S-образни форми. При тип 3 говорим за истински ясно дефинирани къдрици и спирали. И накрая тип 4 – това е силно кадравата стегнато навита коса, която като правило е и най-суха и има нужда от много хидратация. Всеки може да види къде приблизително попада неговата коса. Добре, определихме формата, но това е само началото, само върха на айсберга. Сега ще се задълбочим малко повече. Влизаме в ролята на истински детективи, защото колкото и невероятно да звучи, само един единствен косъм може да ни разкаже цяла история. Първата улика, която търсим, е дебелината. И тук е много важно да направим едно разграничение. Дебелина не е същото като гъстота. Не, тук говорим за диаметъра на един единствен отделен косъм. Дали е фин като копринена нишка или пък е по-скоро като здрав конец. Така как да разберем? Тестът е елементарен. Просто вземете един косъм и го разтъркайте между палеца и показалеца. И сега, усещате ли го? Ако почти не се усеща, значи косъмът е тънък. Ако го усещате, но не е твърде груб, е среден. А ако се усеща съвсем ясно, отчетливо и дори леко твърд, тогава е дебел. Лесно, нали? Сега стигаме до нещо, което е, може би, най-важната характеристика, а именно пориозността. Какво е това? Най-просто казано, това е способността на косата да поема и задържа влага. Представете си външния слой на косъма, кутикулата, като керемиди на покрив. От това дали тези керемиди са плътно затворени или леко отворени, зависи абсолютно всичко. И тук имаме две основни крайности. От една страна е косата с ниска пориозност. Тя е като дъждобран. Кутикулите са плътно затворени, водата и продуктите трудно проникват. Затова и се мокри бавно, а съхне с часове. От другата страна е косата с висока пориозност. Тя е като гъба. Кутикулите са отворени, тя попива влагата веднага, но, за съжаление, я губи също толкова бързо. Ето защо този тип коса има нужда от по-плътни, по-богати продукти и масла, които да запечатат влагата вътре. Следващата ни спирка е еластичността. Това е един от най-добрите показатели за това колко е здрава косата отвътре. Здравият косъм е точно като ластик. Трябва да може да се разтегне, без да се скъса, и след това да се върне към първоначалната си дължина.
И тук теста е много лесен. Вземете един косъм, но този път трябва да е мокър. Сега, внимателно го разтегнете. Какво се случва? Ако се разтяга и после се връща обратно като пружинка, това е добра еластичност. Косата е здрава. Ако обаче се разтяга съвсем малко и веднага се къса, това е знак за ниска еластичност. Това е един вид вик за помощ от страна на косата, тя има нужда от баланс между протеин и хидратация. Добре, до тук разглеждахме характеристиките на един отделен косъм. Време е обаче да погледнем голямата картина. Преминаваме към раздел 4 и към гъстотата, или с други думи, колко точно косми има по скалпа. И така, какво е гъстотата? Съвсем просто, това е общия брой косми на квадратен сантиметър от скалпа. Искам пак да подчертая, това е съвсем различно от дебелината на косъма. Напълно е възможно да имаме коса с много тънки косъми, но пък те да са изключително многобройни. Това е висока гъстота. И обратното, разбира се, малко на брой, но дебели косъми. А как да я определим? Всъщност е доста лесно. Само с поглед. Погледнете косата в естественото й състояние. Ако скалпът прозира лесно, без да се налага да я разделяте, това е ниска гъстота. Ако скалпът се вижда само когато разделите косата на път, гъстотата е средна. А ако дори и да направите път, скалпът почти не се вижда, тогава говорим за висока гъстота. И стигнахме до финалния 5-ти раздел. Време е да съберем всички парченца от пъзела. Сега ще вземем всичко, което научихме до тук и ще сглобим пълната картина. Уникалния профил на косата. Защото в крайна сметка всичко се свежда до тази една проста, но ключова истина. Да разбереш типа и структурата на косата е ключът. Ключът към правилните продукти, към правилната грижа, към всичко. Това е фундаментът. И ето как изглежда този профил в завършен вид. Той е комбинация от 5-те неща, които разгледахме. Например, тип на косата, да кажем 3B. Дебелина – тънка. Порозност – висока. Еластичност – добра. И накрая – гъстота – средна. Ето това е пълният уникален код. И точно за това вече можем да кажем, че една коса не е просто къдрава. Не! Тя е, например, фини 3B къдрици с висока пориозност и средна гъстота. Виждате ли разликата? Това е нейният специфичен код и точно той ни дава отговор на въпроса защо продуктите за всеки тип коса просто не работят за всеки. И така, вече разполагаме с кода. Знаем как да го разчетем. Големият въпрос сега е как ще използваме тази информация. Как ще се вслушаме в това, от което косата наистина се нуждае. Защото, нека си го кажем, разбирането е само първата крачка. Следващата и много по-важна е самото действие.